От утре извънредната епидемична обстановка у нас се удължава до 30 април. Мерките обаче поетапно ще бъдат разхлабвани. Задължително е носенето на маски на закрити обществени места, включително в градски транспорт и на открито при изтрупване на много хора. Забранява се обаче носенето на шлемове и шалове. Фитнесите отварят врати от утре, но при определени правила, за да няма бум на заразата. От началото на епидемията до сега фитнес клубовете у нас бяха затваряни на два пъти за по два месеца. Оцеляваха както могат. Някои ползваха компенсации за това, че не работят, други работиха онлайн с клиентите си, но твърдят, че това им е носило минимални доходи. Ми трудно определено се живее без доходи, най-вече в днешни времена, когато човек има и семейство, и разходи, както знаете, много хора имат и кредити, и задължения. От утре отварят кината, залите за танцово и музикално изкуство при използване на 30% от капацитета на помещенията и спазване на дистанция. Остават затворени обаче ресторантите. Днес по обяд от Асоциацията на заведенията и Сдружението на заведенията съобщиха, че се отказват от протестно отваряне, както направиха колегите им в Италия и Чехия. И напомниха, че всички, които отварят заведения въпреки забраната, носят лична наказателна отговорност. През последните дни, а и днес, в магазините, в моловете се извършваше дезинфекция на помещенията, така че да се гарантира безопасност на клиентите. В магазините няма да се допускат хора без маски, както и непълнолетни без придружители. В по-малките помещения ще има лимит на това колко хора могат да влязат. Беше много тежко през тези два месеца, но ще направим всичко възможно, както клиентите, така и служителите, да се чувстваме сигурни. Хиляди туристи от страната и съседните балкански държави, Румъния, Сърбия и Македония, избраха да карат ски в Банско този уикенд. Някои дори изместиха резервациите си с няколко дни по-рано заради новото изискване на българските власти. В страната ни да се влиза само с отрицателен PCR от 1 февруари. Втори ден пред лифта се образува голяма опашка и туристите чакаха с часове, за да стигнат до пистите. Това доведе и до струпване на много хора на опашката. От ръководството на ски-зоната уверяват, че са взели всички мерки за безопасност. Хората си слагат някакви предпазни бандани, маски, така че като цяло моите наблюдения са, че ги спазват. И все пак като цяло опашките са на открито. Така че не мисля, че е някакъв сериозен проблем това нещо. Кабинките се дезинфекцират по 3 пъти всеки ден. Вътре се допускат само хора с маски и максимум до 8 души. От регионалната здравна инспекция също направиха проверка за безопасността на туристите и спазването на противоепидемичните мерки в ски зона Банско. Нарушения не бяха открити. Отново сигнал за купон след 22 часа в хотелски комплекс в село Медово, край Поморие. Миналата седмица в същия ресторант бяха хванати 120 души да празнуват в нарушение. Малко преди 23 часа с нощи е подаден сигнал, че от хотелския комплекс се чува силна музика и викове на много хора. Установяваме, че в двора на хотела се извива хороп от съпровода на музикални инструменти. Според клиентите на хотелския комплекс, които успяхме да намерим, в обекта няма купон. Не, няма. Какво има? Нищо няма. А купон има ли тук, да ни кажете? Не, никакъв. Защото чуваме музика. По къщичките си, кой се е извикал, това си е. Около 23.30 на място пристига и полиция. 10 минути преди това обаче гостите и персоналът вече са предупредени, че органите на реда пътуват и настава тишина. И нарушение не е установено. Продължава да се повишава процентът на новозаразени с COVID-19 за денонощие. След като миналата седмица процентът положителни проби от направените тестове падна под 5, вчера беше малко над 5, днес той е 7,7%. Направени са общо 4532 теста за денонощието. 349 нови случаи на заразени. Около 20% от българите вече са се срещали с коронавируса, но това е доста далеч от 70%, които са нужни, за да се постигне колективен имунитет. А кога най-рано можем да постигнем колективен имунитет? Според математика от БАН, професор Николай Витанов, това може да стане до август-септември, но при условие, че до тогава се вакцинират около 2 милиона българи. Първи случай на новия по-опасен южноафрикански щам на коронавируса в съседна Гърция. Болният е в Солун,
Няма данни да е пътувал скоро в чужбина и това буди много въпроси у гръцките здравни власти и тревога в цялата страна. Според някои публикации, този щам е по-заразен, устойчив и може би по-смъртоносен от британския. Първият открит заразен в Гърция е духовник в Неаполската епархия в Солунско предградие. В Гърция са в сила строги мерки срещу заразата, като до вчера най-опасната беше област Атика. У нас още едно срутище днес. Затвори магистрала Струма за 2 часа. Продължава разчистването на скалите на пътя на две места в северозападна България. На магистралата камъните скъсали мрежите и се изсипали върху кола в движение с две деца вътре. Няма пострадали, но колата е изпотрошена. На пътя Зверино-Своге в Искърското дефиле трябва да се почистят и укрепят километър и половина скатове над шосето. Русия беше обхваната от втора вълна на протести в подкрепа на арестувания опозиционен лидер Алексей Навални. Полицията арестува повече от 4000 души в цялата страна. Сред тях и съпругата на дисидента, Юлия Навалния. Демонстрантите излязоха да искат свобода за Навални, въпреки предупреждението на властите, студа и предварително затворените улици и метростанции в Москва. Съединените щати осъдиха суровия, според тях, отговор на руските власти спрямо протестите и отново призоваха към освобождаване на Алексей и Навални. Българският вицепремиер и министър на външните работи Екатерина Захариева също осъди арестите и заяви, че, цитирам, използването на непропорционална сила противоречи на поетите от Руската федерация ангажименти за зачитане на човешките права.